Нови противоепидемични мерки са в сила от днес в община Криводол. Прекратени са присъствените учебни занятия за всички ученици в основно училище Васил Левски в село Ракево. Това наложи регионалната здравна инспекция във Враца, тъй като са се увеличили случаите на вирусни инфекции сред педагогическия и непедагогическия персонал. Учениците ще се обучават в електронна среда до 22 януари, съгласно издадената заповед от здравния директор. Учениците до 4 клас, които са били контактни с заразените учители, са поставени в 7-дневна домашна карантина.